благодаря за това, че отделихте от вашето време, за да бъдем заедно. Изключително много се радвам, че сме в такава прекрасна компания. Добре дошли в Попитай, Тенчев. Три. Да. Здравейте от мен. Благодаря ви, че сте тук, че проявявате интерес към тези живи срещи, които решихме да правим, за да можем наистина да отговаряме на въпроси и да има някаква пряка комуникация с хората, които са наистина най-пряко ангажирани с това, което правим, което пишем, с което толкова години се занимаваме и с удоволствие да слушаме вашите въпроси и да се опитаме да отговорим по оптимален начин на тях. Така че благодаря ви, че дойдохте. Наистина, че отново ще сме заедно и факт е, че го правим във връзка с 24-тия ни рожден ден. До година, четвърт век, ще помислим какво можем да измислим пак. Така че на ваше разположение сме с Траян, с когото прекрасно работи, моя колега в телевизията от толкова много години. Човек, който натрупа опит и по пистите преди известно време в абсолютно пряк контакт с това какво е да работиш като репортер във Формула 1. Така че той също може да сподели много интересни неща от тези години, в които беше във Формула 1 и е във Формула 1 вече като телевизионен коментатор. Така че на ваше разположение сме, заповядайте да говорим заедно, но отново давам думата първо на Траян. Да благодарим, разбира се, на нашите партньори за организирането на това събитие с Unicredit, с Shell и с Heineken, които промотират така или иначе и във Формула 1 кампанията за карай трезво и да не се кара, когато човек е употребявал алкохол. В този ред на мисли и когато поглеждаме към сезона до този момент, Иване, да започнем дискусията от там за това, че не изненада никой в крайна сметка новината за това, че Макс Верстапен стана световен шампион предсрочно, нали така? О, да, мисля, че абсолютно никой не е изненадан от тази доминация, която в крайна сметка доведе до логичния завършек, чисто математически вчера, с печелването на титлата. Както Кристиан Хорнер отбеляза снощи, много по-лесно е, много по-приятно е тогава, когато още след четвъртия, петия старт си наясно с факта, че ти реално си в една позиция да спечелиш титлата. Много напрегнато беше през 21-а година, първата половина на 22-а беше също тежка, но тази година нещата се получиха великолепно при Red Bull и при Max, защото в крайна сметка точно тази комбинация води до успеха, така както беше с Михаел Шумахер, с Хамилтън в един определен момент, на времето с Кари, с Джеки Стюарт и Тирел, просто има такива комбинации с Сена и Макларан, при които останалите просто остават малко в страни. И това е свързано както с техниката на изграждане на колата, така и с техниката на каране на пилота. И просто Макс качи още едно ниво спрямо предходните сезони и се получи една великолепна година за него. Много важен е чисто историческия контекст на това, което постигна Макс Верстапен и на Red Bull. И всички знаем и много често и въпросите, които са насочени към случващото се в спорта, са за това каква точно е позицията на Макс Верстапен сред всички големи имена в спорта, особено на фона на успеха вчера. О, да, това е една много интересна тема. Веднага голяма част от коментаторите, включително на Sky, които със сигурност не са най-големите му фенове, така поставиха в листа на най-великите, още ли с спечелването на титлата, Хорнер изброи всички трикратни шампиони, до които той се нарежда. Но според мен това, което каза Лонсо онзи ден е най-вярно, че е много рано да го оценяваме като част от историята. Ли? В крайна сметка той е на 26 години, пред него има поне още 5 сезона във Формула 1 минимум, защото наистина не съм сигурен дали той при промените в правилата и при една нова ситуация ще остане, защото така ми изглежда, че той е доста по-склонен да бъде задоволен от победите и в момента, в който те евентуално започнат да станат много по-трудни или престанат, той просто ще си тръгне, защото няма на кого какво да доказва, докато при другите има някакси по-дългосрочно заложени цели. Нали? Аз, честно казвам, никога не съм си представил, че Алонсо ще кара от 42 години. Нали? Защото Алонсо през 2003-2004 година, когато се развиваше кариерата му, изглеждаше също толкова амбициран, мотивиран и в крайна сметка, когато спечели двата шампионата, беше много близо до трети
изглеждаше, че след това просто ще насочи живота си в друга посока. Не само, че се върна във Формула 1, спечели два пъти Люман и така нататък, но изглежда супер амбициран. Хамилтън също в един момент изглеждаше тотално демотивиран да продължи. Дори много така интересен разказ четох на един от най-близките му хора за Коледа и Нова година след 21-а година, в която той бил практически вече решил, че ще свърши със спорта, но Тото Волф успя да го върне и според мен това пък това е хубаво, защото има големи звезди, нали? Не са само млади момчета, супер талантливи, с които пък младите момчета да се сравняват. И това е много, много любопитно, защото за Макс винаги ще остане, може би, в историята, така както за Алонсо, че детронира Шумахер, по същия начин за него, че детронира Хамилтън. Окей, винаги ще има това съмнение, този разговор за Абу Даби, но включително днес имаше един анализ за това, че окей, да, той спечели титлата 21 година много спорно, но в крайна сметка цялата година преди това беше много добра. Два пъти беше изваден от автомобили на Мерцедес, нали, ако се върнем към това, което стана в Унгария. Но наистина, според мен е много рано да се поставя той в контекста на цялата история, защото никой не знае какво предстои до година или по-до година, преди 26-та година, да речем, правилата тотално ще се променят, може би, с Форд, Ред Бул няма да има тези успехи, които има с Хонда в момента. И картината може да се промени драматично, защото това, което има като проект, примерно Астън Мартин с Хонда, Хонда ще инвестират още и още в развитието на задвижващата система. Астън Мартин прави някакви уникални съоръжения в момента. И сега разглеждаме една много любопитна тема. Вероятно за следващия брой на списанието електронния вариант ще бъде разисквана тя и може всичко това да прекъсне, но тогава, ако са, да речем, още две години, в които ще спечели, вече ще го нареждаме до Фанджо, нали, с пет титли. Но дали пък може да го сравним с Фанджо е съвсем друга тема, защото карането на автомобилите по времето на Фанджо и това, което е днес, е нещо съвсем различно. Много трудно е, но прави наистина невероятни постижения в спорта Макс. Но нека да не бързаме. Нали? Много хора казват, че не случайно, примерно, не може да го сравним с Сена, заради аурата на единия и съвсем другия начин на, така, на връзка с публиката, ако щете. Макс няма тази харизма, която имаше Сена и двамата са трикратни шампиони. Или Ники Лауда, да речем, Ники Лауда винаги ще бъде легенда и с трите си титли. Джим Кларк също, само с две титли. Алонсо също. Има пилоти с по една титла, които също са много, много забележителни. А има и такива без титли, като Стърлинг Мос. Нали? За него пишем в това издание, което имате и в пакетите, които сме ви подготвили. Тъй, че, не знам, много е трудно. Исторически, чак когато приключи кариерата му, наистина ще го оценяваме. Да, а и друго, което ти спомена, свързано с младата генерация, с младите пилоти, и може би това е отлична тема този уикенд, особено и на фона на видяното вчера по време на спринта, това, което демонстрира Оскар Пиастри, това, което демонстрира като каране, така или иначе, Джордж Ръсел, Ландо Норис, и сега е някакси като Макс Верстапен с пилота с най-много успехи сред тази млада генерация от Формула 1. Настъпва ли този период, в който главните лица да бъдат сменени? О, да. Постепенно, но настъпва. На времето, през 10 години, генерациите във Формула 1 се сменяха. Беше много по-ясно изразен прехода от едно поколение към друго поколение. Сега не е така, просто заради дълголетието на пилоти като Алонсо и Хамилтън, нали? Или Нико Хюлкенберг, да речем. Но новата генерация настъпва и това са изключително подготвени момчета, супер талантливи. Вече много зависи действително от това как ще се развиват отборите, с които работят. Един Шарл Люклер, Сайнц, нали? Те са изключителни пилоти. При различни обстоятелства, различно ниво на развитие на техниката, може везните да се наклонят към един или към другия, примерно в Ферари. При Ръсел нещата изглеждаха изключително добре. Миналата година, тази година към него се отправят доста критики, че се подава на напрежението, че
че не прави най-добрите възможни резултати. За Ландо също видяхме и във вчерашния ден. Той беше разочарован от себе си психически. Той отново показва лабилност такава, каквато имаш още в първата си година. Нещо, за което също говорихме във вчерашния ден. Наистина не знам кой от тях ще бъде в най-добра позиция. Това, което направи Пиастри, разбира се, заслужава изключително внимание, защото карането му и поведението му, начина му на мислене, това как се доближава до далеч по-опитния Ландо, са забележителни резултати. И сега, дали той ще бъде голямото име на следващата генерация, много зависи от това какво ще стане с Макларен. Макар че Макларен изглеждат също в някаква изключително добра посока. Значи, новия аеродинамичен тунел вече работи. Симулатора им е на път да дава 100% добри резултати съвсем скоро. Дейвид Санчес, който е едно забележително име в аеродинамиката, направи страхотни неща за Ферари, примерно 2017 година всички тръгнаха именно в неговия път на развитие. Дейвид Санчес ще промени вече тази прекрасна аеродинамика на Макларен, би тял да я направи още по-добра. И Роб Маршал, конструктора на Red Bull в последните години, окей, аеродинамиката се задава от Едриан Ньюи, но Роб Маршал е изключителен конструктор, така че Макларен вече и финансово са осигурени, би тяло да са отбор, който в следващите години да се бори наистина за победи и за титли. При положение, че той подписа дългосрочен договор с тях, те направиха това възможно най-рано в крайна сметка и според мен това беше страхотен ход на Зак Браун, защото и финансовите условия в този договор са доста изгодни за него, защото цената му буквално от снощи до днес е приблизително два пъти по-висока за неговите услуги. И това е също ход, който е хитър. Дали той ще бъде следващото голямо име във Формула 1? Не знам, трудно е да се предвиди, но обикновено така се случва. Има един уикенд, в който една млада звезда блесва и хората почват да разбират за нея, че нещо голямо се е появило. Така както беше и със самия Макс. Нали? В Барселона, стъпвайки в автомобил на Red Bull за първи път след толкова изкарани състезания вече в Торо Росо, но все пак съвсем различни коли. Окей, стратегията му беше по-добре избрана от тази на съотборника му, но в крайна сметка винаги има такъв един ден, в който някой от младото поколение показва на какво е способен. Сена, примерно, 84-та година в Монте-Карло, нали, на дъжда, с автомобил на Толман, съвсем слаба кола в сравнение с останалите. Изведнъж показва на какво е способен или в някаква квалификация. Или Алонсо, 2003 година в Унгария. Просто има такива проблясъци и дали Пиастри е следващия голям пилот, вероятно. Преди да ви дадем, разбира се, и на вас думата, скъпи приятели, мисля, ще да те питам извън контекста на този сезон. За 24 години съществуване на списание Клуб S1, окей, сега сме в година, в която титлата се решава предсрочно, но може ли да изтъкнеш три сезона, които лично теб и като почитател на спорта са те вълнували най-много във всичките тези години от 1999 насам? Много е трудно. Много е трудно да отделиш три години. Само, може би още от самото начало, 99-та година беше невероятен сезон. Хакинен също Шумахер, когато стартирахме ние. Реално първия брой излезе септември месец, но ние го готвяхме от март. Нали, смисъл, цялата подготовка по създаването на клуба, на Веслец, по така, проекта, който имаше да се направи списание, да работим заедно и така нататък. Всичко това месеци наред се подреждаше и в крайна сметка първия брой беше с Хакинен, който беше спечелил в Унгария, ако не се лъжа, август месец. И това беше невероятна битка до самия край. Нали? След това с нещата, които се случиха с Еди Ирвайн накрая, с дефлекторите на Ферари. Това беше супер инфаркт на интересна година. По-натам, не знам, може би 2003-та също беше страхотен сезон. Нали? Шумахер също Кими и Монтоя, да, от една страна, от друга страна Уилямс, Макларан и Ферари в някаква битка. Не знам, 27-ма, Алонсо срещу Хамилтън.
2009-та това, което направи Браун, също беше уникално с Jensen Button, защото, окей, до един момент изглеждаше, че всичко ще приключи както тази година, но след това парите свършиха, това, което беше оставила Honda в наследство, Red Bull започна да ги настига, Барикело реши, че най-после това е момента, в който може да спечели. И той спечели и във Валенсия тогава. Той спечели във Валенсия, беше наистина страхотно състезание, имаше шанс да достигне. Беше супер интересно, инфарктно. 2010-та, какво да кажем, първата титула на Фетел, уникално състезание в Абу Даби, никой няма да го забравя, никой няма да забравя вечерта с Алонсо, просто това беше нещо невероятно. И той беше сигурен шампион и в крайна сметка загуби. Кои години още, не знам, 2012-та бяхме с теб във Валенсия, когато също стана една страхотна победа или много, много, много години. И като стигнем до последните сезони, 21-а година беше нещо изключително. Изводът е, че всички периоди на доминация рано или късно все пак приключват. Рано или късно приключват, наистина, да, това се оказва въздействие негативно върху спорта в един или в друг период. Никой няма да забравя един разговор, едно интервю, което правих с Кристиан Тортура. Това е най-големия канадски журналист, който отразяваш Формула 1 от времето на Жил Вилньов. Човек с изключителни познания и доста дълго си говорихме за Жак Вилньов и това как неговите резултати много бързо започнаха да спадат след титулата, която спечели 1997 година. И тогава го питах за интереса в Канада, нали, при положение, че те са били толкова въвлечени в една шампионска година, дали постепенно интереса не е почнал да спада, тъй като той, попадайки в бар, просто нямаше никакъв шанс. И той ми каза, не, човек, нищо такова. Хората, които се интересуват от Формула 1, се интересуват от Формула 1, в Канада те са милиони. Проблема беше в доминацията на Шумахер. Ако нещо можеше да убие интереса, беше факта, че той примерно печеляше някои от шампионатите си изключителна лекота, но въпреки това хората се интересуваха, защото винаги е интересно и дори един да печели под повърхността се случват много събития. Благодаря. Заповядайте, сцената сега е ваша за вашите въпроси. Микрофонът е дето там, така че да започнем. Да ни кажете малко повече защо Мерцедес не успява да се върне в челото, където в момента други отбори вземат неговото място. Вижте, значи Макларен преживя, както голяма част от отборите в историята си, доста трудни години, защото след онова, което се случи с компанията, изобщо с целия бизнес през 2008 година, те имаха проблеми с финансирането. В крайна сметка оказа се, че тези прекрасни спонсори, които имаха в миналото, включително Vodafone, постепенно се оттеглиха. Било заради събитията през 2007 година, дойде и раздялата с Мерцедес. Между другото, Мерцедес решиха да се разделят с Макларен благодарение на това, което стана през 2009 година. Значи, те видяха как Браун с техния двигател, т.е. един независим отбор, може да се справи чудесно. И решиха да го купят, вместо да продължават да работят с Денис, да нямат право в, примерно, избора на пилоти. И това в крайна сметка отслаби Макларен, защото Мерцедес имаха и сериозен дял, чисто финансово вътре в компанията. Постепенно, при смяната вече на ръководството, идването на Зак Браун, Зак Браун малко се разпилява в идеите, които имаше за развитието на отбора. И трябваше реално кралския фонд на Бахрейн да спасява екипа, ако помните, точно по време на пандемията. Нали? Те изсипаха едни 150 милиона, те опитаха да изтеглят и допълнителен кредит, само и само да се стабилизират финансово. Сега, последните две години, успяха да продадат една значителна част от компанията на един американски фонд инвестиционен, който се занимава с инвестиции в спорта. Хора, които наистина разбират от това къде влагат парите си. Това много им помогна да се стабилизират и да могат да завършат всички тези проекти, които бяха започнали. Защото аеротунела е тяхна идея преди 10 години. Само че когато нямаш пари, не можеш да го осъществиш и работиш в тунела на Тойота, който е малко по-нов от твоя, защото твоя от 97-ма година, този на Тойота, примерно,
2005 или 2001 проектиран, направен и така нататък. И това не им даваше никак добри резултати. Вече самото ръководство, според мен, на отбора се поизчисти като начин на взимане на решение. И те тръгнаха добре, още 2020-2021 година, нали, миналата година не беше добра за тях, просто защото конструкцията на Джеймс Ки не беше изпипана. Значи той хвана някои от идеите на Ньюи, да речем, окачването на Макларан е същата структура, каквато има при Red Bull. Нали, те имат полурот окачване отпред с изтегляща штанга, за да може да освободят въздуха към кутиите. Имат пушрот отзад, както Red Bull. Ferrari и Mercedes са с полурот, с штанга, която е под един много специфичен ъгъл. Сега те я свалиха максимално, за да изчистват въздуха, но Макларан имаше той потенциал, но не го използва. И сега вече с тези последни промени, които направиха, колата тръгна. Освен това, самия отбор заработи много добре. Просто когато те видяха, че има спокойствие, има добър потенциал за работа, много лесно големите имена идват при теб. Нали, самия, примерно, Дейвид Санчес никой нямаше да се ангажира с Макларан, ако той не виждаше перспектива добра да работи в този отбор. Тоест, финансово той знае, че те са обезпечени. В падока на Формула 1 всичко се знае. Те са като едно семейство. Нали, 20 пилоти и приблизително още 100 души около тях, които знаят абсолютно точно какво става в съседния бокс. И то не само тая година, но и по-напред. И според мен, разбирайки, че отбора се стабилизира, че нещата тръгват в правилна посока, те, извинявайте, можеше да си позволят да ангажират Санчес и Роб Маршал, защото Роб Маршал вече нямаше и толкова място в Red Bull. Red Bull изградиха малко по-различна конструкция, нали? Ньюи дава идеите, а Пьер Ваше реално управлява техническия отдел, който ги развива. И Роб Маршал, той повече се занимаваше с техническата част на, примерно, окачване, някакви структури вътре в автомобила, но те му дадоха ново поле сега. Той ще бъде главен конструктор на един водещ отбор. И според мен това е така в основата, че те отново са във възходяща линия на развитие и привличат наистина вече и нови спонсори имат, които един след друг отиват при тях, защото виждат, че това е един добър отбор. За до година, вероятно, ще имат още по-добро подпомагане. Бюджетният лимит, всъщност, който беше въведен, също много им помогна, защото те бяха едни от най-големите радетели. Точно в голямата криза Зак Браун беше човек, който най-много натискаше за това да се въведе бюджетен лимит, за да не се състезава той с отбори с 350 милиона бюджет. Неговия около 150-160 милиона, сега е колкото е реално бюджетния лимит в момента. И това много им помогна. Сега за Мерцедес е много интересна тема. Гари Андерсън, например, даде едно много интересно обяснение, че те са загубили посоката. И че при тях не виждаме, дори не виждаме това, което виждаме при Ферари. Ферари стъпка по стъпка някакси се по-наясно с това къде е проблема и опитва да го решат. Нали, работата с гумите, някакъв тип завой, които трябва да изчистят. Но при Мерцедес лутането продължава. Значи тази сбъркана концепция на Майк Елиот ще им тежи поне може би до така началото, първите състезания на следващия сезон. Наистина за 6 месеца. За това, което направи Макларан, им дава надежда, че и те ще успеят до началото на следващата година, но последните състезания не са обнадеждаващи за Мерцедес, макар че окей, и вчера се справиха добре и с двете коли, нали, Ръсъл с меките гуми, реално беше най-добрия. И да видим. Мерцедес от друга са най-голяма структура. Сега върнаха Алисън, който е очевидно изключително добър конструктор също. Но ако те имат проблем с това да намерят оптималния баланс на колата и това, кое е най-важният фактор, който трябва да решат, ще им е трудно. Честно казано, аз обаче си мисля, че ще успеят. Защото те са наясно. Сега те са крайно ограничени. Кокпита не може да бъде променен. Хамилтън стои 5 см по-напред от всички останали.
и това вече влошава баланса. Оттам насетне, защото има лимит между теглото на предния и на задния мост. Нали? Когато тегово, чисто от компонентите вътре в колата, ти си ограничен с това, че пилота ти стои по-напред. Нали? Каквато и аеродинамика, както и аеродинамичният център да се движи спрямо въздуха, не можеш да постигнеш добър резултат. Ако до година балансират по-добре колата като тегло, като механични компоненти, вече с аеродинамика може да се справят. При Макларен си мисля и също така, че имаше поне два основни елемента, които съвпаднаха по един прекрасен начин точно през този сезон. Единият беше с бюджетните ограничения, за които спомена Иван, защото преди години всички си спомняме, Макларен бяха заедно с Рено в повдигането на тези въпроси и тогава тяхното послание беше много ясно за това, че ние не сме забравили как се печелят състезания и двата отбора с такива с титли в историята си. Те казват, ние не сме забравили, просто ние не можем да се преборим за времето си тогава с екипи като Мерцедес, като Ферари, като Ред Бул, които инвестираха два пъти повече. И сега при тези ограничения в бюджета, сега при правилното им оптимизиране, видяхме как Макларен де-факто е единственият отбор през този сезон, който в хода на кампанията успя да направи точно голяма крачка напред. И другата фигура, която мисля, че не трябва да се пропуска в дебата, е Андреа Стела. Защото и при него израстването като специалист, като човек, който да има лидерска функция, също е изключително важно. Премина през Ферари. Той дойде с опита на, може би със сигурност, най-напрегнатата организация в спорта. Той премина през цялото това напрежение и затова и мисля, че сега за него беше по-естествен начинът, по който да пренесе Макларен от едната ера в другата. Да, много интересно това, което става с Стела. По принцип, добрите инженери не са добри тимшефове. Това е доказано в историята. Добрите пилоти още по-рядко. Нали? Историята показва Съртис, Прос, страхотни пилоти, които са били доста слаби тимшефове, Гили Жие дори. Но в крайна сметка Стела като инженер, но според мен с много натрупан опит и в годините си в работа с Алонсо, в момента успява да ръководи добре тима. Просто прави добри ходове, с които балансира дори отношенията между пилотите си, което пак работи в негова полза. Макларен наистина се намират в прекрасна кондиция. Страхотен така, въпрос. Това е, да, благодаря за двата въпроса. Имате думата. Здравейте. Здравейте. Казвам се Христо Пацев. Първия брой от вашето списание, което купих, беше още от 99-та година, с заглавието Шумахер напуска Ферари въпросителен. Той не напусна, но да. Въпросът ми е именно за Михаил. Как е той? Благодаря. За съжаление, нямаме почти никаква информация. Знаете колко ревниво пази всичко семейството и дори Мик не споделя абсолютно нищо. Не мисля, че има някакво изменение в състоянието му, за съжаление. Иначе, да, за тази история, която вие си спомняте, имаше много сериозен, как да кажа, така, опит от страна на Рон Денис да го ангажира. Факт е, че това бяха сериозни преговори и Шумахер тогава беше поставен в една много тежка ситуация от гледна точка на това, че италианските медии бяха крайно нетърпеливи, критикуваха Жан Тот, критикуваха целият отбор, както винаги, нали, за това, че не могат да се преборят с Макларен. И той беше близо до подобен ход. Мерцедес също го натискаха, защото тогава Мерцедес и Макларен бяха едно. Той дължеше в голяма степен цялата си кариера на Мерцедес, нали, и състезанията с прототипи, ако щете и първото му участие в Формула 1 с отбора на Джордан, 91-а година на СПА, трябваше да бъде платено от Мерцедес, 100 000 долара трябваше да дадат. Еди Джордан каза, че до ден днешен ги чака. И така или иначе те го промотираха и така, че те имаха много силна връзка с него. И то не случайно после се върна в Мерцедес. Просто там никога не е прекъсвала тази връзка. Но според мен Михаил разбира се много добре това, което се случва в Ферари. Прави му чест също така, че той тогава каза пред италианските висши ръководители на Ферари, че ако те изгонят Жан Тот, си тръгва и той.
И те запазиха Жан Тот и после стигнаха до тази ера на пълна доминация. А пък затова и връзките между Жан Тот и Михаел са изключително топли. Единственият човек, един от много малкото хора, които посещава Михаел Шумахер до ден днешен е Жан Тот. Сега той също не споделя нищо за това какво е състоянието. А мисля, че и за тази тема беше много интересен един поглед от страна на Мика Хакенен, десетилетия по-късно, за точно тези спекулации, като Мика обясни много интересно за това, че да, щеше да бъдем супер отбор, с изключение на това, че отбора щеше да се разцепи, което беше част нали, от специфичния начин, по който Мика се обръщаше въобще към събитията в спорта, но по темата с Жан Тот наскоро, между другото, наша колега от телевизията, от Нова телевизия, всъщност имаше възможността за това да се види с Жан Тот и така една седмица преди събитието се обади да попита за има ли специфични въпроси, които смяташ, че биха били добри да задам на Жан Тот. И аз я насочих, за да може да започне разговора по един успешен начин. Аз знам, че ти искаш да отидеш към темата с Михаел Шумахер, но все пак започни по-меко, като например, кой е най-яркия ви спомен с екипа на Ферари? Има ли състезание, има ли уикенд, който ще си спомняте винаги с много добра емоция? Какво ще кажете, например, за състезанията, които се провеждаха на Монца, когато бяхте шеф на Ферари? Но след това задължително и по никакъв начин не си позволявай да споменаваш въпроса какво е състоянието на Михаел Шумахер, защото първо няма да бъдеш отразена и второ най-вероятно самото интервю може и да не се състои. А тя е лайфстайл журналист, тя не е журналист, който да се занимава активно с Формула 1. Два дена по-късно ми се обади изключително така притеснена, много нервна, тя живее в Франция, един от кореспондентите на телевизията и притеснена каза, интервюто може и да не се състои. И аз казах, а добре, а каква е причината да не се състои? Ами аз се свързах с пресеташето на Жан Тот, аз представих въпросите, последните три въпроса бяха за това какво се случва с Майкъл, добро здраве ли и така нататък и пресеташето ми обясни, че ако продължавам по този начин, всъщност интервю няма да се състои. И след това, когато тя се прибрава в София и когато си говорихме вече по тази тема и казах, че и съпругата на Михаел и Жан Тот в крайна сметка са единствените, които имат пряка информация и достъп до това какво се случва с Михаел. И затова и обясниха, че ако не излезе информацията от нас, не вярвайте за това, което има по медиите. А има много сутрини с Иван, в които се будим с това, че някой се обажда по телефона и казва, прочетох, че Михаел се е събудил или се е задвижил. Ние казваме, ако това не излиза от съпругата или от Жан Тот, просто е въпрос на спекулация. Но, за съжаление, така. Има наистина много спекулации, но едва ли има нещо вярно. Окей, в момента, в който се появи някаква по-достоверна информация. Сега има много критики към семейството, към Сабине Кем, която продължава да е в падока. Тя също е абсолютно наясно. А тя се движи. Споменатата дама от историята. Да, тя е наистина. Сабине Кем беше на Михаел пресаташе, така както Брита Рьоски после стана на Фетел. Нали, първоначално в Ферари, в екипа с пресаташета на Ферари, но след това личен асистент беше дори на Михаел. Тя сега е покрай МИК. В крайна сметка, наистина, решили са, че това е начинът, по който ще показват какво е отношението. В Швейцария къщата се пази изключително добре. Постоянно има медицински екипи, които следят за състоянието му и така нататък. Това е, което знаем за Михаел, което общо взето всички знаят, нали? Няма нищо повече. Говорих интересно е с професори, нали? Те в крайна сметка опитаха, това което е факт, опитаха с два метода да възстановяват мозъчна дейност. Едното беше с имплантация на стволови клетки, другото беше с една друга технология американска, която беше да прехвърлят някаква част от мозъчната дейност в други звена на мозъка, но то в крайна сметка всички мозъчни клетки си имат отделна функция и не можеш да накараш, примерно, говора да го преместиш там, където е паметта. Нали? Не става. Някакви такива неща. Имаше хора, които казаха, те го ползват като опитно зайче. Окей, с изключително много пари да се правят някакви операции, някакви изследвания.
Но наистина това е... Все пак това е информация, която дойде от хората, които го лекуват. Но те не казват какво е състоянието, те само казваха какви методи прилагат, за да опитат да го извадят. Приятно ми е, че още веднъж сме част от това събитие. Надявам се, както казахте и вие, може би всяка година да има такова. Поне за нас това е супер като идея. И ако може да се върнем на темата за развитието на автомобилите, специално за тази година, и вашето инженерно мнение, ако мога така се изразя, относно с какво Red Bull до такава степен дръпнаха в новите правила спрямо останалите отбори и още от средата на миналата година. Нали, те хората говорят, пода бил по-различен, Ньюи, нали, така, но все пак, може би нещо по-конкретно, защото разликите, както видяхме през този сезон, е може би чудовищна, особено от Макс прямо останалите. Виждаме, че Макларън, нали, както казахте, се доближиха до голяма степен, но все още разликата е огромна и в какво толкова дръпнаха, че Мерцедес, Ферари, Макларън не могат да намерят посоката да се изравнят, ай така да кажем. Нали? Значи, според мен, най-силното тяхно оръжие е философията на развитие на концепцията. В началото на миналия сезон Мерцедес имаха изключителна идея, която даваше страхотни резултати при симулациите в аеротунела, но на пистата нещата не се получаваха. При Ферари концепцията също беше много добра. Ако си спомняте, дори Ферари беше по-бързия автомобил в началото на миналия сезон. Реално по-бързия. Но в един момент, както Макларън, например, по време на състезанието миналата година на Сингапур, са разбрали, че концепцията, която следват, е ограничена. Тоест, те не могат да извлекат от вида кутии за радиаторите, конфигурацията на пода, всички механични компоненти, типа на окачването, не могат да изведат много повече от, да речем, секунда. Или общо тази година до края и следващата година в цялостното развитие. А анализирайки това, което са направили в Red Bull, са видели, че тази концепция може да се усъвършенства и да се усъвършенства и да се усъвършенства и да извадиш на една 5 секунди до края на 25-та година. И затова, примерно в Астън Мартин, още в Испания миналата година, смениха своята концепция и взеха тази на Red Bull. Те са изследвали, да речем, още в началото на годината, нали, след тестовете или по време на тестовете, това, което виждат при Red Bull. Изследвали са вероятно и това, което са видели при Ferrari. Видели са и това при Mercedes, нали, тесните кутии, страхотно оптичане на колата. Пода е в страни и работи като крило. Само че нещата не се получават тогава, когато колата слезе много близо. Започват вибрациите, подскачането и така нататък. И това, че Red Bull успяха най-добре да прочетат правилата, наистина се дължи на голяма степен на гения на Ньюи. Той просто вижда, как да кажа, изреди огромния си опит, защото никой от тях няма опита с колите от 81-82 година, макар че той бил много млад инженер тогава. Но след това, работейки в IndyCar, примерно, той също работи с коли с прилепящ ефект. И той е една идея по-наясно с това какво се получава, когато колата примерно на 2 см, на 1,5 см, как въздуха започва да работи, как започва да се цепи при определено стъпване върху неравност, нали, нещо, което беше огромен проблем на Мерцедес. И той го знае, той опитва да избяга от него и тръгва да прави една кола, която изглежда в някаква степен малко по-семпла от това, което имаше Мерцедес или Ферари, но потенциала в тази концепция е по-голям. И когато той в средата на миналата година допълнително развиха концепцията, улекотиха колата, нали, в началото тя беше супер тежка. Алфа Ромео беше най-леки автомобил и Валтери и Джо направиха страхотен полусезон. Нали. Следващия момент улекотиха колата и почнаха да изчистват тези елементи. Примерно конфигурацията на пода един след друг. Те всички го правят и тази година. Това е посоката. Само че когато ти си тръгнал вече в един път, който е задънена улица, както видяха Мерцедес, Мерцедес се заблудиха с това, че миналата година спечелиха Бразилия. И те решиха, че пътя е окей. Ние просто трябва да изчистим още тази концепция.
не се случи. Така че най-голямото предимство на Red Bull според мен е концепцията. Когато казвам концепция, имам предвид не само кутиите за радиаторите. Значи разпределението на теглото, укачването. Тази система на укачване, която има при тях, наистина антидайв укачването, те не потъват. Когато пилота натисне спирачката, всеки знае колата тръгва напред. Тяхната кола, въпреки че според правилата вече не може да се използват скъпи балансиращи амортисьори, всичко е със сравнително конвенционални компоненти. Има едни допълнителни шайби, примерно към третия амортисьор, който трябва да бъде максимално стегнат тогава, когато рязко идва силата на потъване на колата. И тези елементи Ньюи също ги познава. Малко по-добре от останалите. Сега, тук наистина тя да се пренебрегва в никаква степен и приноса на хора като Пьер Ваше. Значи Пьер Ваше, целият екип, който работи в Red Bull, е на изключително ниво. Те са хора, които идеята на Ньюи, която той рисува на дъска, нали, нещо, което хората си мислят, че вече всичко е забравено в инженерството, той до ден днешен. Човека с червения тефтер, как прави човек. А човека с червения тефтер на тефтера си пише точно както по мое време в университета си пишеш в крайна сметка, така и така. Той я рисува си схемичката и после изследва. Или той самия казва, той разглежда колите на грида и отива и почва от Уилямс. Да види какво Уилямс са сложили, защото там също има умни хора, които той уважава. Окей, те нямат тези съоръжения, които той има. И но той... идеята за задното крило дойде от Уилямс. Абсолютно. И не само. За много елементи има идеи, които Уилямс, само че Уилямс с тунел 97 година и с софтуер на 3 години, както каза в крайна сметка Валс. Валс каза, аз тук намирам софтуер, който си мислех, че е изхвърлен от Формула 1. Ти знаеш най-добре софтуера, как може да даде резултати. Това е разликата. Смисъл, те идеята имат, но не могат да я развият. И другото, което мисля, е работата с гумите. Също ключово за тази концепция на Red Bull, защото ако те решиха, и за това имаше и много квалификации, в които разликата беше много по-малко, отколкото беше в неделя. Самия начин, по който изграден автомобил и спомага за това в много по-дълга серия от обиколки, те да бъдат много по-бързи. И всъщност не едно или две състезания, в които огромния аванс на Макс идваше точно преди влизането в бокса. И оттам вече, когато си отворил една разлика точно преди влизането в бокса, оттам и чудесна работа на механиците, това е без каквото и да е било съмнение, оттам цялостната задача става много по-лесна. Да, тук и вече заслугата на Хорнер. Защото Хорнер винаги остава малко пренебрегнат, но в крайна сметка Хорнер е човека, който е изградил този начин на работа. Използва по най-добрия начин и Ньюи, и останалите, и ги мотивира, и те работят наистина добре. Обикновено точно за мен това е най-добрият индикатор за това дали един добър отбор е в кондиция или не. Спиранията в бокса. Сега да видим. По-късно в днешния ден, нали, чакаме още информацията дали ще има задължителни 3 стопа, защото ако направят задължителни 3 стопа до вечера, ще бъде много интересно. Ще сравняваме отборите по спирания в бокса. А и между другото, и когато всеки, който е имал възможността да стигне до падока на Формула 1, първият отбор, чието механици започват с тази специфична хореография, с която се подготвят всъщност за състезанията, винаги е Red Bull. Имали сме много случаи, в които, да кажем, станеш рано, опиташ се в 7:30 преди всички и докато все още си с кафе, виждаш как около 30 механика в този момент са буквално както преди се е казал физарядка, доколкото да, се спомня. Абсолютно. Така че те винаги са първите в това отношение. Така че това също е нещо, което по никакъв начин не трябва да се пренебрегва. Здравейте. Здравейте. Първо поздравление за 24-та годишнина. Два въпроса имам. Първият е за червените флагове, които да прекъсват горе-долу всеки сегмент на състезателния уикенд, доколко това се тематизира от FIA, така че да се било то от стратегическо позициониране на кранове или каквото и да е по писта, така че да се намали просто това време за прекъсване. И втория въпрос е за развитието на автомобилите. Доколко един пилот, или кой е основният елемент на даден автомобил, който бива развит с годините и може да поеме по две посоки за двамата различни пилоти. Тоест не говорим за настройки в рамките на един състезателен уикенд, а да речем за третия амортисьор на Red Bull, защото примерно
даден пилот обича колата да потъва напред, защото искат по-лека задна ос. И кога тези субективни желания спират да бъдат чувани от екипа и просто пилотът е ползван като източник на информация. Благодаря. Червените флагове, точно си говорихме преди да започнем за зоните за сигурност в Катар. Да. Ами, много зависи от спецификата на пистата. В Катар просто това, което виждаме този уикенд е, че те няма достатъчно кранове и затова трябва да прекъсват с автомобил за сигурност, за да може да излезе техника, която да прибере колата. Зоните за сигурност са много големи, а те са такива, защото тази писта е строена за MotoGP. По принцип и тези широки завои, всички характеристики на Катар са по-скоро за MotoGP. Сега не знам за до година и за следващите години какви бордюри ще поставят, изобщо как ще променят нещата. Със сигурност ще има промени, но прекъсванията и избора на това дали да прекъсне състезанието, дали да оставиш автомобил за сигурност е на рейс контрола. Сега би трябвало да има повече последователност в тези решения. За мен това е един от проблемите на FIA. Сега, факт е, че Нилс Витик, сегашния спортен директор или как се казваше точно, състезателен директор, има своята концепция за това, кога трябва да се прекъсне и кога не. Но има много спорове, защото на Монца, примерно, когато оставиха колите да се движат, когато отстраняваха един от автомобилите, беше опасно. За мен най-голямата грешка 21-а година в Абу Даби беше, че те не спряха състезанието така, както направиха в Баку. Нищо, че остават две обиколки. Спират, червено знаме, при червено знаме всички могат да сменят гумите. Окей, разликите изчезват. Ти ги оставаш да се състезават отново. Не знам дали има някаква връзка между желанията на Liberty, които би трябвало да се изразяват на пистата от Стефано Доменикали и FIA. Защото ако Стефано Доменикали има думата и ако примерно той има желание едно състезание да бъде спряно, за да се даде повече живот в него, да стане по-интересно, нали, да ги пуснат отново да стартират. Отговорност на Нилс Витик е дали ще го направи, дали пък това не е прекалено опасно. Дали Нилс Витик може да получи от Бин Сулайен някакво конкретно напътствие в конкретния момент, едва ли. Значи, когато стана всичко онова, което се случи в Абу Даби, знаете, че те намалиха контактите и въздействието върху рейс директора. Вече тим шефовете не могат да говорят с него. Мисля, че прекъснаха и връзката с шефа на FIA и с шефа на FOM, с Доменикали, за да не му влияят при тези решения. Макар, че това са условни неща. Нали? Те може официално да са прекъснали, те ще му пишат на мен WhatsApp-а на нещо друго и пак ще... Но в крайна сметка отговорността е негова и тя е свързана с сигурността на пилоти. Но няма правила, според които да е зададено точно и конкретно кога ти трябва да прекъснеш едно състезание с червено знаме и кога трябва да оставиш виртуален или истински автомобил за сигурност. Много са тънки тия неща. Триан като юрист може да обясни, че правилата в формулата са доста така широко написани и са в крайна сметка отговорност на рейс контрола. А и твоя теза, между другото, е, че те съвсем умишлено се остават да бъдат в това положение, в което са в момента. Това е така от времето на Бърни Еклстън. Нали? Това не се е променило и не мисля, че се промени. Но това е същото като вара в футбола и така нататък. Нали? Това са неща, които трудно... Но, пак казвам, няма ясни критерии, по които някой да може да се води дали да спреме или да оставим автомобил за сигурност и жълти знамена, при които те трябва да се движат с много по-ниска скорост. И за пилотите също имаше въпрос, нали така, за промените по автомобилите това и влиянието върху сигурността. Да, това е много интересен въпрос. Значи, миналата година си спомням, че си говорих с Пиер Гасли по темата. Гасли беше още в Алфа Таури. И в крайна сметка, сега неговия начин на каране, този на Юки Цунода, не е много различен. Но влиянието на пилота в момента в развитието на колата е много по-малко от това, което имаше в епохата на Ники Лауда, да речем. Нали? Преди появата на тоталната телеметрия, която показва
всяка точка на движение, оборотите ти, къде сменяш, къде натискаш спирачката, как точно работи колата, нали, 200 сензора има, минимум по нея. Те показват какво е накланянето, дали е това, което те искат. И когато колата е построена така, че да бъде максимално бърза, значи, примерно, Red Bull-а и Макларана са построени малко остро. В смисъл такъв, не е дори по изискванията на Ландо Макларана. Ландо иска колата да бъде малко по-мека при управлението, да бъде с по-плавно взимане на завоя, да направи едно U-образно движение, а не V-образно движение. Но аеродинамиката е такава и механиката на колата е такава, че V-образният подход е по-бърз. И в крайна сметка той трябва да направи V-образно влизане в завоя, за да вземе максималното време, което е възможно. Същото става и в Red Bull. Значи, окей, може да кажем, че стила на Макс е такъв, че той е по-склонен да направи вето и да вземе завоя, докато Перес може да се справи с една недозавиваща предна част, да опише една по-широка крива и да е по-бърз. Но характеристиките на колата са такива, че тя е по-бърза в тази крива, ако ти я направиш остро, както го прави Макс. Макс не е 100% така, как да кажа, фактора, който определя тази характеристика. Тази характеристика определя аеротунела, определя симулацията. И тя казва, ако колата влезе с тази скорост, натисне спирачката тук, завие и ще направи по-бързия завой. И пилота в настоящата ера на Формула 1 по-скоро тя да се адаптира и да кара колата така, както тя би била по-бърза, отколкото в миналото. В миналото пак има такъв момент. Нали? Има пилоти, които намират по-лесно максимума на колата от други. Нали? Защото и тогава е било така. Но в тези години нещата са много различни. Нали? Просто ти можеш наистина да промениш много неща и с различен стил на каране да постигне същия резултат. Сега просто не е така. Просто всичко в техниката се диктува от това как колата да е максимално бърза, да работиш това, което каза, трябва преди малко да работиш оптимално с гумите и ти трябва да се съобразява с него. Много по-малко зависи от пилота. Нали, на времето Лауда, примерно, правеше колата по-добра за себе си в дълга серия от обиколки, така че по-малко да износва гумите от прост. Защото той беше абсолютно наясно, че скоростта на прост не може да я постигне в една обиколка. Но понеже Лауда е супер интелигентен човек, супер умен, той търсеше начина, с който да се пребори. Но тогава можеше да избереш, примерно, различна така характеристика на скоростната кутия, нали? Различно съотношение на предавките. Сега няма. Сега всичко е стандарт. Цялата година караш с един и същи набор. И това е важно в модерната формула. Затова най-силни са адаптивните пилоти. Тези, които могат да карат и така, и така, и при едни условия, при други условия. Пиаси, например, прегледа телеметрията на Ландо на следващия ден за отрицателно време, подобри резултати с 10.5. Това е една от най-силните му характеристики, адаптивността и бързата промяна. Защото Люклер, например, също. Люклер в така първата си година в Алфа Ромео, ако помните, имаше много сериозни трудности в началото, но след това намери начин, по който с малки промени по колата все пак да я направи удобна за себе си. Значи, ако приемем, че примерно той може с малко недозавиване да е по-бърз, условно, да речем, Перес е такъв случай. Значи, с малко недозавиване да е по-бърз, той търси колата да недозавива и така да запази по-добре гумите. Само, че просто е по-бавен от Макс. Но това, което той сега прави, Чеко в последните състезания, е точно това да намери някакъв междинен баланс. Хем така да бъде по-удобно за него в колата, хем да бъде бърз като Макс. Но не се получава. Много е трудно това да се намери този баланс и когато си Перес и си бил толкова години в Формула 1 и си карал по един начин, сега да изведнъж да промениш характеристиките си е трудно. Между другото, подобно нещо се случва и в Астън Мартин. Просто Алонсо с много по-широкия спектър на
възможности, които има да управлява колата. Той я прави така, че работи добре с нея, взима максимума, Строл не се справя. И пък вече психологическото напрежение върху него просто го унищожава в момента. Той буквално се срива. Което е много тъжно, защото е млад пилот и съвсем не е чак толкова лош пилот. Окей, оставам на страна семейното му развитие и така нататък. Но пилота в модерната Формула 1 е важен компонент. Но той трябва, просто той трябва да изпълни това, което инженерите са заложили. А не обратното. Няма, никой не прави кола за тебе. Но така и по времето на Фанджо. В крайна сметка, в онази епоха пък, нали, когато не говорим за никаква телеметрия или нищо друго, има наредени едни коли. Окей, тази за Фанджо, да речем, е с 5 конски сили, по-добър двигател, по-добре проверен и така нататък от съотборниците му. Но той е взима и кара великолепно. В биографията на Фанджо има един уникален момент, който ми е останал така в паметта за винаги. Фанджо, когато се отказва вече от формулата, е вече почти на 50 години. Хуан Перон, тогавашният президент, който всъщност дава парите за това аржентинците изобщо да са някакъв фактор във Формула 1, има пак национален отбор. Млади момчета, които да влезат на местото на Фанджо, на Гонзалес и така нататък. Пристигат едни ферарита в Аржентина, чисто нови, Маранело, изпратени, и те карат момчетите, дават много по-слаби времена от Аскари и от останалите. И в крайна сметка казват, не, тия коли са по-лоши от тия, които карат италианците с тях. Сяда Фанджо и ги бие. На 50 и няколко години. Казва, момчета, вие не може да ги карате просто. Това е. Просто той може да вземе всичко от колата. И така е разликата. Затова те смятат, че нали, той е патриарх най-великият и така нататък. Защото каквато и кола да му дадат, той е кара, но човека се учил да кара Шевролет без калници, такъв от уния около войната по прашни пътища. Нали. Той знае за него сцеплението, как е, какво се случва, как да реагира, ако колата се хлъзне и така нататък. Другите са много по-ограничени възможности с много по-различен капацитет на каране. А в модерния контекст се вижда много ясно в картинга, например. И Никола Цолов, това, което той постига, също е един много добър пример, защото нашия приятел Коко Върбица ли е, той винаги много така страстно говори по тази тема, за това как Цолов отива в картинга, в рингмола, взима карт, сяда, Коко казва, аз си пиех кафе в този момент, и изведнъж на таблото гледаме ни резултати, ни обиколки, викам, тук нещо се случва. И отива, говори с родителите му и става ясно, че всъщност това е първия път, в който той се качва на картинг. Да, това е талант. Това е просто Господ ти го дава, както на Марадона или както на Меси. Пипането на топката. По същия начин е и усета с колата. Сега някои хора може да го имат и никога да не са го усетили, просто защото никога не са карали картинг, когато е трябвало. Но това е дарба. Или по-скоро да си мислят, че го имат, но всъщност да го няма. Да усещаш техниката и затова, нали, когато пак сега говорим за Верстапен има подобни усещания също от годините в картинга. Наистина още от картинг сезоните му, за него се говориш, аз поне чувах още когато беше съвсем малко момче, че абе, сина на Верстапен Йос, защото Йос беше известната фигура, какви неща прави в картинга. Но много кадрите с Шумахер вчера не ги припомниха всъщност. Да, но то още преди да почне изобщо там е на 3 годинки сигурно. Да, така, това е модерния пилот във Формула 1 е по-различна птица от миналото. Той също така има много изисквания за това да е супер комуникативен. Всичко, което той усеща, той трябва да може да го каже на инженерите, за да намерят съвместния начин, по който да накарат колата да работи добре, да износва по-малко гумите. Трябва да е доста добре обучен, нека така да го кажем, в комуникацията си с медиите, защото медиите ти изграждат образ и когато той образ е негативен, спонсорите започват да натискат отбора да те освободят. Това също е важно. И Никола, за който сега стана дума, наистина всички му желаем страхотен успех. Никола вече започва да го обучават и в тая посока. На времето Коко Върбицелиев, като караше във Формула BMW, имаха специални курсове за общуване с медиите. Това е важно. На времето не е така.
Джеймс Кънт може да си тръгне след състезанието, без да се качи на подиума, защото има много важна работа в хотела с едни стюардеси. Така че нещата са сериозни. Това е. Благодаря. Заповядайте. Уважаеми господа, благодаря и също поздравление от моя страна за дългогодишни и за значими опит и принос, който имате във Формула 1. Изобщо за това, което представлява Формула 1 за България. Имам два въпроса. На първо място, така може би от патриотична гледна точка, има или българи в някои от отборите, в цялостните екипи на тимовете във Формула 1 и въобще каква е тяхната функция и роля за развитието на автомобилите. И също така, сега сме свидетели на втория старт в Гран-при на Катар за Формула 1. Бих искал да ви задам въпрос, какво мислите, ще се разшири ли географията? Кои са потенциалните домакини на Формула 1 в близко бъдеще? Африка дали ще се завърне и какви са интересите на менеджерите във Формула 1 в това отношение? Благодаря. Да започнем с българите. Да. Има. И то не един и не двама, в крайна сметка. И дами включително, и което дами, също е дами впечатляващо. Включително в Red Bull. Не знам обаче дали продължава Цветелина да работи там. И аз нямам информация за нея напоследък, но за дамата от Бургас, която пък стигна до Алпин. Също е една изключителна история за една млада двойка, която всъщност се насочва. Честно казано, не помня името и. Но действително има две българки, които са в посока аеродинамика. Цветелина, извинявам се много, но тя работеше в аеродинамичния отдел на Red Bull и в крайна сметка има принос за тези резултати, които Red Bull има в последните години. Окей, не е в топ позицията, нали? Но там да работиш с Нюи само по себе си е постижение. А момичето от Бургаза, което стана дума, също работи в Алпин и то в добра позиция. Просто всичко за нея със сигурност, че тя е част от екипа. Тя в момента работи, да. Наскоро се появи информация за нея в Пламен беше направил. Пламен Георгиев интервю с, разбира се, подкрепата на отбора. Но съжалявам, просто не се сещам. И мой много близък приятел от много години е български инженер, който работи в Макларан. В момента прави задното качване на Макларан от много години. На времето работеше в Хонда, в Агури и така нататък. Който обаче не иска да се говори и да се пише нищо за него. Той си работи, живее в Локинг от много години. Две деца си има човека, живее си в една чудесна къща. Пишем си от време на време, нали, пращам някакви провокационни въпроси на личната му поща, защото тази на Макларан не бива. И нищо, че е на български в крайна сметка. Има в счетоводството на Макларан една българка също. Тъй, че в други дивизии Миро в ДТМ беше активна част, сега част от екипа на Макс Верстапен. Има българи навсякъде. Просто това не бива да има никакво съмнение. Знаете, че примерно в Дачия имаме страхотен, окей, това е в автомобилния бизнес, но страхотен дизайнер, който направи проекта на предпоследния Дъстър, мисля. Тъй, че има хора, които се занимават с това. Още преди години имаше българка, която беше пресаташе на отбора на Прост в Формула 1. Тъй, че наистина в световния рали шампионат също имаме хора, които се занимават в пиара. Тъй, че насякъде има. Просто въпрос на комуникация и на това те да имат желание, защото Ники в Макларан ми казваше, Ванка, не искам повече нищо, защото по един или по друг начин не искам това да се знае. Примерно при ремонта на къщата ми, като разбраха, че работя в Формула 1, ми поискаха два пъти повече пари. Просто нещата са такива. Но от тях пък действително може да се получи много важна информация, но толкова много българи учат по света и в добри университети и са показали изключителни качества, че това изобщо не трябва да ни очудва. Надеждата е да имаме и състезатели на това ниво просто. Но за съжаление, ако за образованието трябва доста пари, за да получиш добро образование, да стигнеш в Формула 1,
За да стигнеш до състезанията, са нужни още повече пари, и то много повече пари. Това е проблем. Така. В двата случая с двете дами, семействата им всъщност инвестират абсолютно всичко, което имат като наличен финансов ресурс, за да може щерките им да завършат аеронавтика в Англия и оттам вече да се отвори пътя през различните програми на отборите да станат част да, от тях. Да, жалкото е, че парите, които получават хората във Формула 1 вече, за разлика от някакви по-отминали епохи, не са чак толкова много. В смисъл, този мит за това как едва ли не ставаш милионер, ако си пилот, да, и то ако си добър пилот, но хората, които работят в отборите, не е същото. Да, ако си Ньюи също, но Ньюи е един. Да, така че, да, заповядайте с... Имаше още един въпрос за географията. Да. Много интересен. Много кандидати има за домакинство на Формула 1. Въпрос е в това, че за да се получи подобно домакинство са необходими много пари. Нали, не случайно държавите в Персийския залив получават тези възможности, защото те инвестират много в търсене на популярност. В Бахрейн, аз съм бил два пъти или три пъти в Бахрейн. Бахрейн Формула 1 най-голямото събитие през годината. Има един бизнес форум есента и Формула 1 през пролета. И това е всичко, което се случва. Бахрейн има адски много пари. В крайна сметка, това е първото място, където е открит петрол, Персийския залив. Те са натрупали колосални средства и искат да превърнат Бахрейн в едно място за туризъм. Това е прекрасно място за туризъм. Дженсън Бътън си беше купил една къща там да си живее през зимата и много други хора, които виждат едно супер спокойствие, защото това не е Дубай, не е Абу Даби, не е Саудитска Арабия, т.е. всичко е много по-свободно и спокойно можеш да си живееш там. Прекрасен остров, да, дали го един мост от Саудитска Арабия, но живот е различен и хората правят там Формула 1, правителството, кралското семейство е готово да даде 34 милиона долара за това да са първо състезание, при една нормална такса 25 милиона, примерно, но те дават допълнително. Сега приемат тестовете, абсолютно всичко е почти безплатно. Кетеринга, примерно за нас, журналистите, е уникален. Той идва от Хилтън, който е съвсем близо. Отзад има ни маси безкрайни, има следобедна закуска, брънч между закуската и обяда и така нататък. Това са неща, които се правят с много пари, но те искат да популяризират спорта и да привличат хора, които да идват там. Нищо, че си бил сам на трибуната на обратната права. Но, да, но на една от тренировките Любо Асенов ме снимал как съм абсолютно сам. Цяла трибуна и аз съм сам. Но това е, но сега постепенно не е така вече. В Катар вчера също почти нямаше никакви хора. А стигането до там не е толкова скъпо. Но сега, Южна Африка, стана дума за Африка, там собствеността на пистата е сложна. Мой приятел Дитер Енкен ми е разказал подробности. Килами е страхотно място, но да направиш Формула 1 там, трябва да получиш първо задължителната такса, която да влезе в ФОМ, оттам да се разпредели между отборите и така нататък. Когато пистата е частна, това става много по-трудно. Ако държавата стои зад тебе или кралството, окей, както и в емирствата, както и в Катар. Но за тях е трудно, те не могат да съберат всичките тези пари, които са необходими. И другия проблем, който е, че самата държава е доста несигурна. Никой не иска да отиде някъде, където ще го спрат на светофара с пистолет на челото и ще му вземат парите. В Саудитска Арабия имаше бомби миналата година в петък на около 20 км от писта, но да, това не спря провеждането на състезанието. Саудитска Арабия малко е по-различно. Там е... отидохме на плаж тази година и казаха, не, плажа е затворен. Плажа е прекрасен, температурата на водата 26 градуса, но плажа не те допускат, защото няма спасител. Няма кой да те спаси, ако ти се тръгнеш да се давиш. И с колата отидохме на 40 км да се къпаме на неохраняем плащ. Така че Саудитска Арабия е много различно. Там няма тия притеснения. И така, Африка не знам друга де къде може. Марокко евентуално. Нали, Марокко прави Формула Е, ралита. WTCC имаха през годините. WTCC, но те пък нямат достатъчно добра инфраструктура, евентуално, за да направят състезание. По принцип, идеята на американците и на отборите във Формула 1 е да бъдат на повече места, защото това прави
глобален спорт, популяризацията му е много голяма. Факт е, че в някои такива състезания няма интерес, нали? Не е както на Силва Столни и на Монца. Билетите са много по-евтини. Дори в Сингапур, примерно един билет в Сингапур миналата година, брат на мой приятел плати за приблизително 200 евро. Нали? То с място на първия завой, с два екрана, страхотно. А на Силва Стон зелените площи са 300 паунда. Така че разликата е голяма, но това е. Всичко зависи от възможностите, които домакините имат за първо плащане на таксата и второ интерес на спорта към страната. Всеки иска от Формула 1 да бъде в Африка. Африка е, развива се пазар голям, Южна Африка особено, богат пазар в крайна сметка. Но трябва да има условия това нещо да се проведе. Азия избухва. Съвсем нормално е в Азия да има толкова много състезания. Формула 1 отдавна на европейски спорт. И сега вече с този интерес, който има в Щатите, няма какво да се очудваме, че има три състезания. Но това пак не е за първи път. Щатите имаха три състезания 80-те години в началото. Имаше състезания в Далас, имаше състезания в Вегас. И Детройт. Детройт, да. Доста по-ужасни условия от тия, които сега ще има. Един огромен паркинг на Caesar Palace, може би някои от вас са виждали снимки. Един огромен паркинг, изчистени всички коли, подредени бетонни блокове, между които минават колите. Изградени ни временни трибуни. И това е Вегас в старата конфигурация. Така че сега това, което се готви, е нещо изумително просто. Но те искат да вдигнат спорта и го правят. Спорта става невероятно популярен. Това, което се случва в момента, въпреки настоящия сезон и доминацията на Макс, данни, които има, че все пак популярността спада в интернет. Но също не бих казал, защото перспективите са съвсем различни. Самия факт, че Apple са готови да дадат 2 милиарда да плащат на сезон, само за да излучат Формула 1, да го стримват в интернет, извън телевизионните права, извън приходите, които ще идват от генералните спонсори. Значи формулата ще печели, ако в момента печели 2 милиарда и половина, с едни добавени 2 милиарда от Apple ще стигнат 5 милиарда. Или при положение, че те купиха целия спорт до 8 милиарда. За една година. И това говори за страхотна популярност, която се увеличава. И всеки естествено иска да бъде в микса. Така че това е. Ще има състезания на много места. Сега, примерно, Корея не беше успешно състезание, защото пистата беше на ужасно място. Индия по същия начин. Видяхте тази година с MotoGP. Добре, че го направиха, че беше на ръба. И така, но не знам. Индия просто самото правителство няма интерес да се случи това нещо. Защото облагайки с данък тежък продажбата на билети, провеждането на самото състезание като шоу, а не като нещо, което промотира Индия, всъщност те убиха състезанието. Правителството унищожи просто това състезание. Което е странно, но Индия от друга страна не се нуждае от популярност като Бахрейн. И достатъчно важна и голяма страна в света е. Така, благодаря. Да. Благодаря първо за дълбоки анализ, най-вече за Макларан. Аз ще отида малко в другата посока. За Алпин, според вас беше ли правилно решението за Отмар да бъде махнат, имайки предвид как стартираха Алпин в началото на сезона? Последствие така дадоха малко път към евентуална светлина в края на тунела. И дали по-скоро това беше най-правилното стратегическо решение, което можеше да се вземе, или беше базирано по-скоро на прешър от по-горни лица, които зависеха от чисто финансови причини? Благодаря. Опина е наистина много странно всичко това, което става при тях, защото от една страна Лука Ди Мело и целият концерн Рено искат да постигнат успех. От друга страна, някак си не инвестира достатъчно. И според мен оценяването на Шафнауер преди това на Руси в някаква степен е... Те са тези, които се жертват като фактори, които са повлияли на недоброто или недостатъчно доброто представяне. Истината е, че за да постигнат успех, те трябва да инвестират повече.
Нещо много интересно се случи миналата седмица, за което още не се знае, нали, но Лука Ди Мело беше в Енстън и направи пряка връзка с Вили Шатион, където правят двигателите. И мисля, че там доста ясно му стана, че окей, те назначават хора, развиват добре отбора, финансовите резултати са добри. Защото, примерно, ако Астън Мартин е на минус 50 милиона, Уилямс е на минус 70 милиона за 22 година, Алпина на плюс 26,4 милиона. Което значи, че структурата сама по себе си в групата работи добре. Тя напечалва. Имат прекрасни спонсори, имат добри резултати, защото бяха четвърти нали, миналата година, което значи, че ти взимаш една хубава част от тортата при разпределението на парите. Но в дългосрочен план, за да постигнеш успех, ти трябва да правиш това, което правят Астън Мартин и Макларен. Да имаш нов аеротунел, да преоборудваш един куп неща. Те го направиха. Нали, връщайки си отбора 15-та година, 15. Да, почнаха да инвестират, но това не трябва да спира. И според мен, в някаква степен, сега, според Елен Прост, Руси не е бил правилният човек за тази позиция, но Шафнауер беше с доказана репутация и не знам дали нали, неговото освобождаване по-скоро е изпускане на парата, нали, защото те почнаха доста лошо годината. Трябваше някой да е виновен. Той няма как да бъде виновен. Той дойде вчера. Нали, в крайна сметка не може нито да управлява добре отбора. Факт е, че и той направи грешки нали, в управлението на пилотите и така нататък. Но по-скоро големия проблем, който те трябва да решат, според мен след тази среща от миналата седмица ще почне да се решава, е как да покажат дългосрочното бъдеще на отбора. Проблем за тях е това, че примерно са единствения отбор с тази задвижваща система. Не случайно те са и единственият отбор, който настоява Андрети да влезе в Формула 1, защото ще дадат задвижващи системи за тях. Или от следващото поколение. Но ще имаш данни от 4 коли. Два отбора с различно управление, с различна аеродинамика. Събираш данни и малко по-добре се представяш. Честно казано, надявам се, че ангажиментът им наистина е много сериозен и Ди Мело вече си дава сметка за това, че трябва много, много да се инвестира, за да си наистина в топ форма. Не може. Няма. С малко средства не се получават нещата. Въпреки, че има бюджетен таван. Защото извън бюджетния таван, сега нещо, което успяха да договорят Уилямс, например, е факта, че увеличава се допълнителната възможност в финансово изражение за това да правиш инвестиции в развитието си. 20 милиона допълнително можеш да похарчиш извън тези 140 милиона за инфраструктура. Или, примерно завода на Астън Мартин струва 200 милиона общо. Те започнаха преди изобщо да влезе бюджетния таван. Реално голяма част от тия пари вече са похарчени. Макларан също направиха инвестиции в тунела и в симулаторите. И сега ти трябва доста внимателно да промениш нещата, но за да имат успех, просто трябва да инвестират. И Ди Мело, който иска да направи Алпин супер популярна марка, за което според мен е абсолютно Алпин заслужава. Алпин е нещо икона в моторния спорт. Могат да го направят и те могат да изличат печалба от продажбата на серийни автомобили Алпин, ако действително изградят бранда както трябва. Но трябва пари, трябва инвестиция да се направи. Не знам доколко ще се случи и доколко той е склонен да я направят. Факт, че Алонсо при първа възможност си тръгна, Алонсо е супер така сензитивен, усеща какво се случва и знае, че перспективата при тях е по-малка. Не само за това, че му даваха едногодишен договор. Той знае, че в Астън Мартин може би има дългосрочно по-добро развитие. Затова отиде при тях. Така че това е... Жалко е, защото французите винаги са имали специално място в Формула 1 и за мен е тъжно, че някакси отстъпиха позиции. Значи, когато аз почнах да ходя по формули 90-те години някъде средата, половината ПАДО говореше на френски. Те имаха много сериозни позиции. Официалният език на ФИА дълги години си е бил френски. Французите като структура, като място си бяха
важни. Полека-лека отстъпиха сега. Официални езици са френски и английски. Но абревиатурата все още си е на френски. Но, на френски, да, но ти знаеш много добре. Никой не говори на френски. И самите хора помежду си примерно говорят на английски. Отстъпиха. Това се дължи и на интереса на самите компании. Нали? Елф се изтегли. Елф беше страхотен локомотив за френски пилоти, за развитие изобщо на французите. Сега те работят с Кастрол, нали? Което също е странно. Елф се обедини с Тотал, там станаха един куп такива промени. Правителството не проявява същия интерес към спорта, какъвто имаше на времето Митеран. Защото Митеран, например, даде и инвестиции за това да направят маникюр. Окей, беше личен приятел на Гили Жие централата е там. Има такива едни човешки връзки, които в крайна сметка определят това какво се случва. Пол Рикар в момента, нали, кмета на Марсилия, там на Тулон, изпращат писмо до президента в момента с молба и той казва да, ще помогна. Ще помогне кога? Франция не е домакин на състезание от Формула 1. Но въпреки това Alpine като глобална марка би трябвало да се развие. Много интересен беше разказа на Нюи наскоро за това кога е бил най-близо до напускане на Red Bull и преминаване в Ferrari. Това се случва в момента, в който те отиват с Хорнер при Карлос Гон, бившия голям шеф на Рено, в епохата, в която влезнаха в сила правилата за турбодвигателите. Мерцедес бяха много напред, а помните, че Рено не бяха толкова напред. Отиват при Гон с един единствен въпрос. Инвестирайте ли толкова пари, колкото трябва, за да настигнем Мерцедес, защото те ни бият с 30-40 конски сили, нали, в момент. Гон казва не. Мен това не ме интересува особено много. Аз съм там, защото е хубаво да съм там, но това дали ще печеля, не е важно. И тогава той казва, аз не виждах перспектива за себе си, Ферари ми даваха оферта. Нали, да отида, евентуално да отида при тях, но факта, че тя се преместа в Италия, ме спираше. Така че сега мисля, че Димело доста по-ясно си дава сметка за това колко е важно и как би могъл да постигне резултат. Но Гон, в епохата на Гон, пък Алонсо беше шампион с Рено и Рено бяха шампиони. Но пак казвам, там отбора беше по друг начин структуриран. Голямата сила беше Бриаторе. Колкото и да е странно, но Бриаторе беше изключителен шеф на отбор. Човек, който да може да подреди кутийките както трябва. Тази връзката, пилотите, екипите, всичко по един великолепен начин. В крайна сметка, Бриаторе беше изградил връзката Рос Браун, Рори Бърни с Шумахер преди Жан Тод да ги привлече така на куп. Така, направени вече като структура. Само едно състезание не можа да подреди добре. И... Бриаторе ли? Да. Не, той го подреди прекрасно, въпросът, че го разкриха. И те го разкриха, защото в крайна сметка се сблъска с друга велика фигура, нали? Защото Нелсън Пике е Пике. И той е човек, който откъде на къде ще му гони, той си на от Формула 1. Та работа така не става, нали? В крайна сметка. Това беше причината. Те нямаше и да го реално никой да го официализира, ако, въпреки че са знаели, нали, още 2008 година. Да, сега и това делото на маса е много интересно. Как ще се развие, но честно казано, не виждам начин по който нещо може да се промени, но да видим. Поне някой долар ще вземе сигурно Филип. Благодаря. От вас имаш въпрос, да? Заповядайте. Здравейте, аз съм Николай Маринов. Във връзка с един от изминалите въпроси, искам да попитам защо част от европейските състезания на класически писти в Германия, в Франция, загубиха място в календара на Формула 1 за сметка на повече състезания в Близкия изток или в Щатите. И точно това е причината, че организаторите в Европа нямат тези възможности да плащат тези такси, които Формула 1 изисква. Просто Хокенхайм е писта, в която собственост има Мерцедес, някакви проценти, Баден-Вюртемберг, провинцията, в която се намира пистата, частни акционери и правителството в Берлин по никакъв начин няма да даде 10 милиона, примерно за домакинска такса. В Унгария дори това е възможно,
Но в Германия, ако това се случи, ще излезат вестниците с убийствени заглави, откъде на къде на купуаците ще дават пари за състезание, което е на частни лица. И по същия начин маникюр и Пол Рикар са писти с почти изключително частно участие. Нюрбургринг също. Нюрбургринг също, да. Те са места, на които за да се случи подобно нещо, организаторът трябва да покрие разходите. Разходите са колосални, защото говорим за такса. В момента таксите се дигат. Турция, защо не е домакин? Защото плащаха 18 милиона. В момента, в който Бърним каза 25 и Ердоган каза, ние тия не може да покрием откъде на къде. Нали? Това е. Изискванията са такива, каквито са. А отборите стоят на страни, защото те в крайна сметка взимат лъвския пари. 70% реално от парите, които генерира Формула 1, се разделят между отборите. Те затова не искат да има 11-ти отбор, защото ще разделят парчетата на 10-та на 11-ти. И в крайна сметка това е основната причина. Иначе публиката е естествено най-разбиращата публика е тази, която е в Европа. Хората, които холандците биха се изсипали на Нюрбургринг или на Хокенхайм, ще напълнят пистата. Но приходите от билети, които реално са единствения сериозен източник на пари за организатора. Защото спонсорите дори се разделят. Основната част от пистите са с генералните спонсори на Формула 1. Ти имаш много малко площи, които можеш да продадеш. Като организатор. Като организатор. Имаш много малка възможност да спечелиш от едно такова състезание, продавайки само билети, от които пак ти взимат процент, защото там има логото на Формула 1. Ти трябва да плати за него на Формула 1. И прихода не е голям. Или, Силвастон, примерно, е собственост на британския клуб на пилотите. Там има някакви специфики. Силвастон обаче е толкова пълен и вече билетите са толкова скъпи, че те някак си успяват и без държавна подкрепа да се справят. Организатора не взима нищо от прихода, примерно, който се излива в околните градове и села, където пристигат 100 000 души и изпиват 200 000 литра бира. Нали? Но организатора, това е пасивен приход. Това е приход за държавата, но не е приход за организатора. И когато има това разделение между това кой притежава пистата и кой притежава останалите приходи, и не излиза сметката. Просто не излиза сметката. И затова, примерно, в най-близко бъдеще, вероятно, дори СПА ще започне да се ротира, нали, година за година с някоя друга писта. Защото в СПА има някаква подкрепа, да речем, от провинцията там, Малания или какво беше. И нещата се връзват. СПА е огромна писта. И провинцията, може би това зависи вече от данъчната политика на самата държава. Ако провинцията взима голяма част от тези приходи, примерно от ДДС на хората, които са били по време на състезанието, тя може да помогне на организатора да направи състезание. Докато, пак казвам, в Близки изток държавите нямат подобен проблем. Нито в Абу-Даби, нито в Катар, нито в Бахрейн. Нищо. Всичко това е за тях и окей, те затова имат и толкова. Сега, много интересен е случая с Лас-Вегас, защото там ще има сблъсък много сериозен. Поискаха от ФОМ такса, примерно по $1000 от всяка хотелска стая, която вижда писта. Нали? Организаторите и американците са малко по-особени хора и казват откъде на къде. В същото време казват да, защото тия хора ще дойдат за нашото шоу. Вие трябва да ни платите. Вие искате по $20,000 за стая, окей, предлагате някакъв хетеринг и как няма да ни дадете по 1000. Те казват, да, ама това е наша собственост. Пистата дори е собственост на града. Откъде на къде? Ми, ние ще сложим високи парапети да не виждате. И да видим как ще се развие този спорт. Това е много интересно. Там просто нещата са страшни. Нали? Те инвестират в момента някакви милиони за това да изградят падок и всички останали неща. Там организаторът е частен, разбира се, не говорим. Нали? Байден не знае, че ще има сигурно състезание. Така че това е причината, но календара се разраства наистина. Според мен обаче ще стана 25 състезания и това. Това ще бъде просто защото те физически не могат повече да поемат. Пътуват, всички разходи са за сметка на Liberty, на FOM, нали, респективно.
7 големи транспортни джъмбо самолета имат, които товарят всичко и пътуват по целия свят. И не е толкова голям проблем да отидат в различни точки на света. И окей, плащат си там, летични за такси, горивото, но при положение, че генерираш 2 милиарда и половина, не е проблем. Ай, 25 е огромна умора. Значи аз това, което си спомням 2009-2010, да, когато имахме възможността за това да отразяваме спорта на живо. Аз имах огромния късмет и шанс за това да отразя всичките европейски състезания. Те бяха 9 бяха в сезон 2010-та. Ако спомням правилно, 9 уикенда. СПА беше последното състезание, на което бях. И няма да забравя това чувство в неделя след състезанието. Там, знаете, падока завършва с една прекрасна гледка към червената вода. Никога няма да забравя момента, в който си казах на самия сам себе си. Това е изморително. Нали? А говорим за един прост репортер. Нали? Нищо свързано с физическата работа на механиците, на джентълмените, които карат цялата екипировка, тировете, преминаването през граници, чакането, всичко останало. Какво да говорим за пилотите? И това е след 9 състезания, 9 поредни. Ако трябва да ги направим 15 поредни състезания. Не поредни, но 15 едно след друго. 20 или до 25. Не мога да си представя за каква умора става въпрос. И затова и говорят и в екипите, и че ако се достигне до 25, старото предложение е за това просто да има 2 отбора вътре в един отбор, които просто да си разпределят годината. Да, така е. Но пък това е свързано с увеличаване на разходите. А разходите трябва да слезат на 135 милиона. Тоест ти не можеш да назначиш още 50-100 човека, които да се ротират в обслужването на боксовете, и затова тавана наистина ще бъде 25 старта. Просто много тежко, защото плюс тях има и тестове. И всичко почва през февруари месец, има и много работа в заводите. Тежък бизнес е формула. Когато отстрани, всъщност наистина си дават сметка колко е тежко за всички, които работят тази работа. Включително за момичетата, които са в моторхомите и сервират кафе. Нали? Те редовно се сменят, защото говорил съм си с хора от отборите, които казват: о, 1-2 години и всички си тръгват. Всеки ти казва, това е убийствено, как може. Те не могат наистина да намерят в момента и механици по някой път, защото механиците пък, за да стигнат до Формула 1, трябва да са достатъчно високо квалифицирани, да са работили във Формула 3, във Формула 2, да имат опит, да са сръчни, да са бързи, да са умни, да не пият твърде много, и това са много фактори. Благодаря. Заповядайте. Да. Благодаря за възможността да ви задаваме въпроси. Моя въпрос е относно формата на квалификациите. Каква е причината след 2005-та да не наблюдаваме този формат, в който всеки пилот има право на само една бърза обиколка, тъй като, нали, от гледна точка на спонсорите, телевизионните права, всяка кола получаваше, всеки пилот получаваше ефирно време? Аз мисля, че доста се обсъжда този въпрос. Между другото, Алонсо наскоро предложи отново да се върне този формат. Причината е в различните условия, при които ще се състезават всички. Значи, ето сега, примерно, този уикенд, с всяка направена обиколка, пистата се подобрява. И може би ключа е в това как да се избере формата, така че, нали, да речем, в последните минути, последните секунди, може би да излизат най-бавните. Тогава ще бъде най-интересно, според мен. Нали, лидера в шампионата, примерно, да прави пръв обиколка. Но, обратно подреждане. Да, но контратезата е, че това не се случва, защото Формула 1 е за най-добрите. Тоест ти трябва да извлечеш най-високата скорост в най-добрия момент, и ако пък върнат формата и, да речем, последния в шампионата тръгва пръв, той ще бъде още по-последен, нали? Защото той няма реално никакъв шанс. И това е причината и да не правят обратна стартова решетка. Независимо от формата на квалификацията, имаше много разговори в тази тема. Дали да не направим това, което се случва и във Формула 3, Никола, нали, стартира, обърнат ред в състезанията с туристически автомобили, дали това няма да е по-атрактивно. Но веднага излиза контратезата, но Формула 1 не е за слабаци. Тя е само за топ. И ти трябва да направиш обиколка,
възможно най-добре тогава, когато ти е. И затова решиха с този формат. Не знам, има много хора, които смятат, че още по-стария формат, който беше по времето на Сена, реално един час квалификация, и то в петък и в събота имаше две квалификации, в която ти правиш 12 обиколки. Реално 4 излизания. Излизаш, подготвяш, бърза обиколка, прибираш се. Имаш време да коригираш нещата, излизаш, прибираш се и така. И накрая се получаваха някакви невероятни обиколки. Но пак има против, че трафика е много голям, защото пък 20-те коли остават от първата до последната минута. И казват, сега в този вариант нещата изглеждат добре, защото накрая са само 10 коли и не си пречат. Не, че и те не си пречат. Нали? Но ако са 20, ще още по-трудно. И поне за сега мисля, че това ще остане. Не знам за 26-та година, когато, нали, генерално ще се променят правилата. Така една от много интересните промени, че колите трябва да станат по-тесни. Нали? В момента са 2 метра, трябва да ги направят, може би отново 1,80 м, казва, да, да, имаше много, много да ги свиеме, дайте 1,90 м, вероятно. 10 см, но пак има значение. И не знам дали това няма да се промени вече от спортните правила. Но такава е предисторията. Сега не знам, наистина не знам какво ще измислят в тази посока, защото смятат, че квалификацията може би не е достатъчно атрактивна. Те затова направиха и спринтовете. И спринтовете са, за да се привлече повече публика в събота, да продават повече билети в събота и да има едно мини състезание. Не всички са доволни, но според мен организаторите са доволни, защото пистите, примерно аз в Австрия си спомням тази година, в събота пистата си беше толкова пълна, колкото и в неделя. И това е някакъв формат. Помните, че имаше така едно разсъждение по темата дали резултатите от спринта да не определят стартовия ред, но отхвърлиха и тази идея и това, което имаме в момента. Здравейте! Николай Николов се казвам. Поздравление от мен за всички тези ползотворни години, в които ни информирате за Формула 1. Вие доста разискахте въпроса, който аз предварително бях подготвил, а именно за тази адаптивност на пилотите към техниката, а не обратното. Но въпросът ми е свързан с конкретно към новия стар шампион Макс Верстапен. И това, дали тази адаптивност може да се моделира, да речем, примерно от баща му, дали той е взимал някакви техники от Шумахер като съотборник, от Сена, от тия пилоти от старото поколение, и дали това е само се дължи на чистата доза талант, или тази адаптивност може да се моделира, тренира и развива допълнително. В симулатори, нали, модерните пилоти, и виждаме, че все по-младите пилоти са доста по-адаптивни от старите, с изключение на Алонсо, може би. Да, това е много интересен въпрос. Тренира се в някаква степен усещането към измененията в поведението на колата. И това се тренира още от картинга. Не мисля, че нещо конкретно Макс е взел от баща си, нали, като техника на каране, по-скоро от майка си. Знаете, че майка му е била шампионка по картинг и е страхотно талантлива. По-скоро Макс е успял да го научи на това как да работи така, че обиколка след обиколка след обиколка да може да усеща по-добре колата или картинга в тези години. И не знам, наистина, преди 2 седмици бях на едно представяне на Формула Е на отбора на Нисан. Много интересно за предстоящия шампионат, който е януари месец. В отбора на Нисан сега работи човек, който между другото от румънски произход, който се занимава с тренировка на мозъка. Значи според него, както мускулите, така и мозъка могат да бъдат натренирани към даден тип, и той го работи съвсем целенасочено с изследвания на реакцията на пилотите и така нататък. Сега, при Макс всичко това, както и при Сена, между другото, всичко това е натрупано по-скоро на самата писта. Знаете, че Сена е излизал да кара тогава, когато завали Сао Пауло. Неговия механик разказва много интересни неща, на Дитер ги беше разказал, ние ги писахме в писанието преди години. Как Сена чака, нали, в момента, в който завали, му се обажда и му казва, готви ми картинга, отивам. За да се научи, да свикне с
с карането на колата. Няма някаква конкретна техника на каране, която да може да получи, но този опит натрупан е важното, което има. И вече таланта, според мен, в това да усещаш. И друго, което разкошен въпрос, между другото, свързан е и с симрейсинга, защото Макс е популярен като това, че той успя да трансформира едната кариера в друга. Ландо също е добър пример за това нещо. Но Нико Росберг наскоро, между другото, даде това признание, от което имаше нужда симрейсинга като дисциплина, която сега стана популярна, но тя е има от 20 години, от 22 си спомням въобще първите организирани шампионати. И Росберг обръща внимание на това, че Верстапен, когато не е на пистата, той е в симулатора. Ако не е в симулатора, той играе пред компютъра така или иначе. А и самите симулатори достигнаха вече до едно изключително високо равнище. И всичко това спомага най-вече за реакциите. Не толкова за това, че ще научиш някаква нова траектория. Не толкова за това, че ще намериш нещо ново в механичните настройки, тъй като в симулатора така или иначе симулират само механичните настройки. Но това да поддържаш реакциите си и да си в състояние, клишето, нали, са затворени очи, да минеш през пистата, Макс е на най-високото равнище от абсолютно всички състезатели. Аз внимателно изследвах в пандемията, когато нямаше състезания, тогава гледахме симрейсинг и то официално през Формула 1. И Макс не взе участие в този шампионат, не знам дали си спомняте, като неговото обяснение беше, защото симулатора беше официалния на формулата. F1 2020 или F1 2019. Ръсъл спечели тогава. Ръсъл спечели тогава. Макс не искаше на този симулатор, защото е аркаден за него. А той в шампионатите, в които взима участие, той е с iRacing и играе с екипа на Team Redline. Аз Team Redline си ги спомням още от 2001 година. Те и тогава бяха бехемот на фона на всички останали. Всичко това спомага за цялата тази картина. И след това, като го видиш на живо, е впечатляващо. Значи аз затова винаги... Австрия, всички знаете, е една от любимите ми писти, така или иначе. Аз винаги съм обичал от трети завой да гледам състезанието. Първо, защото на старта винаги е прекрасна перспективата, обикновено инцидентите са там, изпреварванията са там, но най-вече защото завоя е до толкова техничен, че може да се прояви точно тази разлика в стила на пилотиране. И преди това имаше и въпроси за тази адаптивност на Макс. Още в състезанията, спомням си, и през 18-та, и през 19-та, и през 21-та, се виждаше много ясно, че самите линии на Макс са различни от тези на останалите пилоти. И то чувствително по-различни. В повечето случаи говорим за милиметри позициониране на автомобила, дали в зоната за спиране, дали в момента, в който тръгне да насочва колата към върха на кривата. Всичките тези неща могат да се идентифицират с малко. При Макс разликата винаги беше много голяма като стил на пилотиране и мисля, че когато вземем с цялото това нещо предвид, оттам идва и разликата. Другите не инвестират може би толкова много време, колкото Макс в това да поддържа своята кариера и когато не е на пистата. Нещо, което примерно да кажем предишно поколение, да кажем при Сена, това въобще не е възможно. По времето на Шумахер, да кажем, тогава си спомняме и Иван е повдигал тази тема много пъти, че Ферари имаха възможност между състезанията да тестват на писта. И това правеше колосална разлика. Те бяха тези, които бяха радетели на това да има един болид в събота за квалификацията, съвсем различен в неделя. Но тогава имаше възможност чисто финансова за това да се правят всичките тези разходи. В момента ги няма, но пък в момента има технологията. И затова и този, който се ориентира най-бързо, резултатите никога не закъсняват. И Ръсъл примера през 2020 беше също изключително добър пример за това. Да, мисля си, че просто то се натрупва в самото съзнание, това усещане за реакция. Как точно да... И се събират много фактори. Действително и работата в симулаторите. Симулаторите вече са изключително важен фактор във Формула 1. Страшно важен. Вие виждате Мерцедес, примерно най-добрият пример. От петък за събота те често пъти колата се е променила, защото Мик Шумахер в Бракли е направил една серия от изпитания и казва, момчета, опитайте това и ще проработи, защото данните им за симулатора с тия лазерни скенери, които те правят на пистата, на настилката, на асфалта, те са перфектни. Събрали са данните от всички коли, говорим за милиони гигабайти, нали, които се натъпкват и се получава много добра картина. И да, по-младите момчета наистина имат и тая информация и той е усет, който се изгражда. Сега, според мен, наистина, от най-ранна възраст, когато
както Макс ли, караш на спа, вънка е 0 градуса, ти зъзнеш, обаче баща ти вика, излизи, защото затова си там. Просто така се, така се постига големи успехи. В тениса е така, навсякъде. Просто, но наистина, няма нещо конкретно, което да вземе от тях. Те е друга епоха, други коли, друг начин на каране. Много трудно. Според мен, сега всички казват, нали, Монтоя, който сина на Монтоя, Кристиан Монтоя, кара в Формула 3 с Цолов, че много е взел от баща си. И не е взел много от баща си. Човек, като гледа как кара, разликата е голяма. Просто е друга, друга епоха, друго, друго време. Благодаря. Вие имахте. Да, заповедайте. Здравейте, Петър Каватлиев се казвам. Искам да благодаря за организацията на поредното събитие Попитай Тенчев, първото. Искам да припомня, говорихте за българката в Алпин, мисля, че се казва Зоя Иванова. Зоя Иванова, да. Много ви благодаря. Благодаря, извиняваме се ние, че просто... Зоя. Имам два въпроса към вас. Първия е, какво трябва да се промени в концепцията за аеродинамиката на колите в момента, защото желания ефект за по-близко следване на колите в момента пак не е на лице. Беше в началото на миналата година, но в последствие отборите развиха концепцията и в момента пак се получава същия ефект, както до 2021, където се получава влакче от няколко коли и изпреварването става почти невъзможно, ако нямаш доста голямо предимство пред колата отпред. И втория въпрос... Дали предложения, какви предложения имате за подобряване на това нещо, защото примерно аз съм чувал за предложение, което е следното, да се направи обратен DRS. Ако си под една, ако си над една секунда от колата пред тебе, да имаш DRS и като паднеш под една секунда, да, да вече да нямаш и да зависи само от пилота и от колата изпреварването, а не от DRS. Благодаря. Да, много интересен въпрос и наистина е така. Значи последните анализи показват, че въздушната опашка, която пречи на това да стават изпреварвания, се увеличила, даже имам точните цифри. Въпросът с обратния DRS по-скоро няма да бъде, нали, на дневен ред, но търси се вариант, при който да се ограничи отново тази турбуленция, да става по-лесно следването на една кола за друга. Каквото и да направи FIA обаче, срещу себе си има топ инженерите в света, които пак ще направят някакви елементи да са в правилата, които да създава допълнително притискане, което обикновено води до по-голяма турбуленция. Значи сега, примерно това, че отвориха крилата в профила, който е самия им край, води до една допълнителна турбуленция. Това намалява така възможността да се доближиш до колата пред тебе, дава малко по-добро притискане отпред. При подовете също, значи последните конфигурации, които всички създават, отварянето на дифузиорите, включително този уикенд, да речем, дифузиора на Alpine е малко по-различен. Всички тези неща водят до увеличаване на турбулентната опашка и според мен просто с някакви технически директиви поне до 26-та година ще се опитва да ограничат това нещо, макар че успеха няма да е много голям. След 26-та година обаче с новите правила би трябвало всичко да се промени. Знаете, че примерно Рос Браун беше голям радетел на това изобщо да се махне DRS-а. Може би няма да се случи, но ще има активна аеродинамика, което ще бъде един страхотно интересен фактор и вариант в състезанията, една допълнителна възможност на пилотите да подобряват представянето си. Как обаче точно ще бъде формулирана тази активна аеродинамика, все още не е съвсем ясно, защото тя трябва да бъде свързана от една страна с възможностите за изпреварване, от друга страна с възможностите за охлаждане на огромните батерии, изобщо целият електрически компонент в колата, който ще бъде много по-важен, отколкото е в момента. Знаете, 50-50 трябва да е съотношението. И как точно всичко ще бъде формулирано, предстои да видим. Дали ще има DRS не само на задното и на предното крило, дали ще има някакви елементи, които ще се отварят и ще се затварят така, че да се охлажда по-добре колата. Кога това ще бъде позволено, тепърва тя да научим. То няма много време, защото сега
крайна сметка 24-та година вече е на вратата, 25-та колите трябва да се направят за 26-та. Тоест, до броени месеци правилата трябва да са ясни, за да почнат да ги изграждат тези автомобили. Тогава ще разберем какво точно ще се промени като, като конфигурация, включително в тези аспекти, в DRS, в турбулентните опашки. Със сигурност гумите ще бъдат по-тесни, например. Това също е важно. Това ще води до повече така нестабилност на автомобилите, но ще намали турбуленцията, защото по-тясна гума, нали, не създава същия вихър зад себе си, както широките гуми. Целият автомобил ще има различна форма и вероятно пак при създаването на тези правила ще се вземе под внимание опашката. И те казват, не може да се върнем към колите пури, едно тяло, четири гуми, които имат много по-малка турбуленция отзад, нали, 60-те години. Ще има обаче някакви елементи, които може би задължително ще ограничават турбуленцията. Сега говори се за това, че може да има капаци, като Формула Е, зад задните гуми, за да не се позволява и този контакт, който има излитане на колата тогава, когато има връзка между предна и задна гума. Това би трябвало също да намали въздушния поток, да направи колите и може би по-красиви, но не знам. Казвам, че има много идеи, не е съвсем ясно какво точно ще измислят, но ще има промени в тази посока. И това, което виждаме в момента, има живот още години и половина. Две години и половина, речем. То даже половина вече няма. Има 5 състезания, 6. Да отидем към последен въпрос. Ами да, време, за съжаление, времето ни пак изтича, така че имате думата. Кажете. Заповядайте. Благодаря. Мисля, че не. Благодаря и аз за информативните отговори. Аз може би като единствена дама. Моя въпрос е свързан с Ферари, защото мисля, че не ги споменахме достатъчно днес. Мисля, че е интересно. Тъй като виждаме, може би миналата година Люклер бе като, не знам дали мога да се нарече първи пилот, първи, втори, но тази година Сайнц, особено Сингапур, но и преди това трето място на Монца и така нататък. Как виждате, може би не дългосрочното, но как виждате тази връзка между Люклер и Сайнц, това съперничество, как ще се развие? Благодаря. Щеше да е странно да мине това издание без Ферари. Без Ферари. Но не може да мине. Това Формула 1 без Ферари няма. Така че, да, много интересна тази тема. Как да отговоря, не знам. Люклер самия, тук в едно интервю, може би от миналата седмица, даде в някаква степен отговор на това, защо неговото собствено представяне не е така добро, както беше миналата година. И това е свързано с темата, за която си говорихме преди това, за характеристиките на колата. Значи, Ферари в начина по който трябва да работи в момента, за да запазва гумите, задните гуми са много уязвими при тях, заради аеродинамичната им концепция и заради окачването, което имат. Промяната на аерогенемичната концепция, знаете, че при тях настъпи в хода на сезона. Та за да пази малко по-добре задните гуми, Ферарито малко недозавива. И това ужасно много го тормози. Той е пилот от типа пилоти, които иска да има закована предна част. Задницата леко може да е плъзга, да подава газ тогава, когато тя се пързали, за да може да изстреля напред, точно както иска в завоя. Това с това Ферари в момента не се получава. Сайнц е като Алонсо, той е малко по-отворен в тази посока. И това е причината за така наглед не така доброто представяне на Люклер в сравнение с това, което прави Сайнц. Но така в по-дългосрочен план, хубавата новина за Ферари е, че наистина от лятната пауза насам, стъпка по стъпка, нещата се получават по-добре и запазват гумите по-добре. На различните типове завои се справят доста по-прилично, отколкото в началото на годината. Сега, надеждата и при тях, както и при Мерцедес, е, че за до година ще имат напълно различна кола. При тях също кокпита ще бъде променено, качването ще бъде променено. Не бива да се изненадваме, ако видим система по-урод на предното качване, не е пуш, както до сега. Дали обаче ще рискуват и в тази сфера е много интересно, защото някой път Ферари, особено поне в последните години, сменят аеродинамичната концепция, но запазват механичната концепция, защото ако промениш едновременно и двете,
е по-трудно да намериш евентуално къде ти е проблема, ако нещата не се получават. Да видим какво ще измислят. Сега, стъпка по стъпка, според мен, самото ръководство на отбора също се понамества. Защото след този трус, който беше, нали, с назначаването на Фредерик Басьор, аз мисля, че на предходната среща така изразих песимизъм относно представянето им, то наистина не е така добро. Но вече, след като премине този трус, това разместване на пластовете, сега BTL полека-лека нещата да си дойдат на местата. Те имат нови хора, които трябва да заработят на местата, например Лоран Мекис, който си отива, или Санчес. И да видим какъв ще е резултата. Потенциалът е на лице. Просто те имат огромни ресурси, много добри съоръжения на супер високо ниво. И ако колата е по-добра, вече и Люклер може да я настройва по-близко до своя стил на каране. Пак се връщаме. Това е много важна тема. До своя стил на каране, аз не бих се изненадал, ако отново той е по-бързия пилот до година. Но за момента Сайнц се справя великолепно. Сайнц е много по-добър пилот, отколкото много хора смятат. И беше такъв и в Торо Росо, и в Рено, когато се състезаваше, нали, той е малко подценяван, остава така в сянка, защото много хора смятат, да, ама понеже баща му е Карл Сайнц и е с големите връзки и така нататък. Не е така. Значи, той просто е много, много добър пилот и виждате в преките двубой... И то обикновено в трудни коли за управление. Което е точно това, проистича от умението, което има. Трудните коли за управление наистина различават пилотите и много интересно какво ще се случи с тях двамата, защото Люклер е ферарист по душа. Или, той просто иска да бъде с Ферари, да стане световен шампион с Ферари. Сайнц мисля, че е малко по-така отворен към други опции. Интересно е дали по какъв начин евентуално тая връзка, за която всички говорят, че той може да премине в Ауди. Първо, никой не знае как ще се справи Ауди. Нали? Окей, Андрея Зайдел сега изгражда отбора, но капацитета на Заубер в момента е много малък, за да може той евентуално да премине при тях 25-та година, защото договора му е до края на следващата година, и заедно с отбора да го изгради 26-та. От друга страна, нали, потенциала на Ауди чисто технологично е изключително голям. Дали това ще бъде неговия път, не знам. Но за Люклер по-скоро си мисля, че ще си остане в Ферари, ще се бори до последния момент, така както беше Жан Алези. Нали. Просто Жан Алези може би е най-яркият пример за това как един пилот, воден от сърцето си, прави някакъв избор, който не го води до най-доброто. Окей, той ще си остане легенда, но с една единствена победа. Ако Жан Алези, примерно 91-а година, след уникалното състезание, което направи в Феникс с Сена, с Тирел, имаше опцията да отиде в Уилямс. И си представете 92-а година Жан Алези и Месъл, какъв отбор, не Патрезе, Жан Алези и щяха да бъдат. И той вероятно щеше да стигне в някакъв момент и до титулата, било 92-93-та година, със сигурност щеше да има много повече от една победа. Но той предпочета Ферари. Люклер в някаква степен ми прилича на него. В това отношение. Не знам обаче дали наистина Ферари ще успеят. Просто имат потенциал. Сега Люклер много вярва и на Васьор. Те са много близки от много години. Той смята, че Васьор е правилният човек за тази позиция. Човека, който ще подреди Ферари. По-малко емоционален. От италианците по така добре работеш в тази сфера. И ако това наистина потръгне, те могат пък да станат велик тандем, нали? Двамата като тим шеф и пилот. Така че Ферари според мен хванаха верния път. Сега да видим докъде в крайна сметка ще ги изведе той. Ване, да преминем към подаръците, към нашата томбола. Ами, крайно време е вече. Може, разбира се, Краси да ни спомогне с това, но от нашата томбола, вие всички имате, естествено знаете и по традицията, която спазваме на нашите срещи,
спрямо номера, който бъде изтеглен. Оригинална шапка на Скудерия Ферари, подписана от двамата пилоти на отбора, Шарл Люклер и Карлос Сайнц. Наградата е предоставена от нашите партньори от Shell България, които тази седмица представиха и подобрен Shell V-Power, горивото, което почиства 100% ключовите части на двигателя, за да обнови напълно представянето му. Така че да вадим дългата ръка на Иван определя Димитър Колашев или Колошев. Колошев, ето, печели. Ето. Погледайте, честито. Така. Ваучер на стойност 50 лева отново от Shell България, с които ще може да се зареди от подобреното гориво Shell V-Power. Георги Георгиев Панев или Пенев. Ето. Хайде, всичко хубаво. Още един ваучер на стойност 50 лева. Вихрен Горанчев. Ето. И още един ваучер на стойност 50 лева отново от Shell България. Лена Накова. Заповядайте, всичко. Акумулатор на стъргалка Еди 4, заедно с полезни за всеки шофьор консумативи и сувенири, предоставени ни от Керхер България. Валтери Ботас. Тома Мадански. Ето, заповядайте, всичко. След това полезни за всеки шофьор, консумативи и сувенири, предоставени ни отново от Керхер България. Йордан Борисов. Ето, заповядайте, супер. Аз се радвам. Още един комплект от Керхер. Кими Райконен. Анани Божилов. Заповядайте, всичко хубаво. Още един комплект от Керхер. Светлозар Пенчев. Били сте, заповядайте. И последния комплект от Керхер България. Асен Мазгарев. Раничка от колекцията Формула 1 на Мерцедес, предоставена от Silver Star, генерален дистрибутор на Mercedes-Benz в България. Така, Йордан... Някой фен на Ферари трябва. Йордан Златков. Повядайте, всичко хубаво, успех. Сувенир на Мерцедес, отново от Silver Star. Ангел Кокилков. Шапка на Алонсо. Всичко хубаво. Два подаръка от Red Bull. Георги Маринов. И още един, Иване, може да изтеглим. Два. Георги Горанчев. Всичко хубаво. Всичко добре. И вот пак. И последно, един стек от Red Bull, ако... Един стек. Ако сте на сутрешни смени... Георги Божилов. Мишо, те с Red Bull пият всичко. Така, това ли беше? Това е. Еми, да, благодаря ви още един път и всичко най-хубаво. Успех на всички.